Чакаме до края на атаката. Сергей Цветков. Сергей Цветков за 3 точки. Още една тройка. Ребани бяха Балкан малко. Добре, че Сергей е сега. Павел Маринов с 4 поредни тройки. Сергей Цветков. Трета. С две борби. Невероятна тройка там на Сергей Цветков! Секунди до края на атаката. Сергей Цветков. Тройка за Сергей Цветков. Успешната им стрелба от зоната за... Като се има предвид, че Спартак така има повечко претенции. Като тройка на Бозов и преди това много хубав пас на Сергей Цветков. И... Много хубав пас на Сергей Цветков към... Голям пасив. 8-9 точки. Сергей Цветков открадна топката. Браво, браво! И към Попович от линията за фала, там добре пласирана е. Сега обаче Сергей Цветков. Първа борба. Сергей Цветков. О, браво, браво! Има... Отново много добро взаимодействие. Добро попадение за Ямбол. Сергей Цветков продължава да вкарва. Сергей Цветков. Браво! Сергей Цветков. О! Изключителен Сергей Цветков. Невероятен Сергей. Невероятен. С три борби е Уил Уокър. Кош и фаул.